Мои стихове. Палачинки. Направих вкусни палачинки. Изядохме с детето тринки. Обръщах ги и ей така изгорих своята ръка. А трябваше манджа да сготвя. Лук и чушки да подготвя, морков, домат и подправки, разни изкушения сладки. Но ми кажете без вода как да сготвя манджата. С режим на тока и водата ми тровя днес онес душата. Защото всичко си изнасяме, а отвън буклуци внасяме. Защо управниците ни така обръщат се кат палачинката? Мои стихове. Палачинки. Направих вкусни палачинки. Изядохме с детето тринки. Обръщах ги и ей така изгорих своята ръка. А трябваше манджа да сготвя. Лук и чушки да подготвя, морков, домат и подправки, разни изкушения сладки. Но ми кажете без вода как да сготвя манджата. С режим на тока и водата ми тровят днес онес душата. Защото всичко си изнасяме, а отвън буклуци внасяме. Защо управниците ни така обръщат се кат палачинката? Мои стихове. Палачинки. Направих вкусни палачинки. Изядохме с детето тринки. Обръщах ги и ей така изгорих своята ръка. А трябваше манджа да сготвя. Лук и чушки да подготвя. Морков, домат и подправки, разни изкушения сладки. Но ми кажете без вода как да сготвя манджата. С режим на тока и водата ми тровят днес онес душата. Защото всичко си изнасяме, а отвън буклуци внасяме. Защо управниците ни така обръщат се кат палачинката?